Хората са най-ценният актив. Независимо в какво поле си от живота и какво правиш, това важи винаги. И ако ти се научиш да можеш да комуникираш с тях и да създаваш ситуации, в които печелят всички, а не да си просто един егоистичен гадняр, шансовете ти за това да стигаш далеч много се увеличават. От друга страна, за нас, вярващите хора, е още от по-голямо значение да разберем, че всеки един човек, с когото ние имаме комуникация, независимо дали е дразнещ или не, той е създаден по Божий образ и подобие. Първо. Второ, Господ обича този човек достатъчно, че да е готов да жертва себе си за него и да мине през какви ли не страдания и с извинение какви ли не глупости, само за да може да стигне до сърцето на човека, да претърпява хули, обиди, гонене, да бъде предаден без да е виновен на смърт. И това е само за да може да стигне до душата на човек. Така че в професионален план ли говорим или в друг, уважавайте хората и им показвайте от Христовата любов. Това не го пише в Богат татко, беден татко, ама както и да е.